Здравейте! Гледам и чета разни коментари относно днешните събития с гласуването за добавките, великденските добавки за пенсионерите и се сещам за някои неща. Ми напират отвътре, обаче ми е трудно да ги напиша, защото се притеснявам, че много хора може да не разберат. Това ми е по-лесно да включа и да запиша едно видео. Понеже става много така различни дебати има за това колко да имаше, колко да бъде добавката, дали да бъде 75 лева, дали бъде 100 лева и така нататък. Моето мнение е, че като цяло тази система, в която малко като че ли предизборно партиите се напънаха да дадат тия добавки, тези добавки трябваше да бъдат заложени с някакъв закон и да си ги има постоянно, а не всеки път всеки да се надцаква и да предлагат какви не невъзможни неща и всеки да казва аз дадох парите, накрая всички да ще тръгнат по тезите и ще кажат аз дадох парите. Да, разбирам, избори наближават. Моето мнение е, че като цяло тази система е сбъркана. Начинът за изчисляване на тия добавки трябва да бъде по съвсем друг начин, на базата на социалния минимум. Трябва да бъде направена една граница, която периодично да се коригира, но не оная граница от 500 и няколко лева. И тя граница трябва да бъде не само за пенсионерите, трябва да бъде за всички. И право на добавки, великденски, коледни и така нататък да имат всички хора, независимо дали са пенсионери, които са под този минимум. Това е истината. А не тук да се гласува само за определени хора. Да, те пак ще бъдат определени хора, но ще бъде съвсем друга група. И не да се оправдават политиците, че няма пари в държавата, защото пари има, само че се харчат за глупости. Колко много пари от началото на годината се дадоха за помощи за чужди държави, за оръжие и за какви ли не неща, и никой досега, нито една политическа партия, нито една политическа сила не наблегна на социалния момент. Затова, понеже наближават избори, аз препоръчвам на всички да гласуват за този, който им предложи адекватна социална политика, обещае. И сложи подписа си за това да има някаква адекватна социална политика прямо българските граждани, защото в последните години ние не виждаме нищо направено в добро на обикновения човек. Ние в момента правиме неща за Украйна, правиме неща за Евросъюза, правиме неща да бъдем удобни евроатлантици, но българският народ е забравен. И сега искаме да изкупиме всичките тия неща с някакви си 75 лева. И то не на всички. Защото реално от всичката тая простотия, която сътвориха политиците с тия 75 лева, страдат обикновените хора, които са работили по 40 години и взимат с няколко лева отгоре над този минимум. Тия хора са най-пострадали, които взимат с 2, 3, 5 или 10 лева отгоре. А в същото време пари ще вземат разни дърти реститутки, които имат малки пенсии, защото никога в живота си не са работили, но имат достатъчно доходи от ренти и от наеми. София е пълна с такива. И различните градове. Всеки, който е живял под наем, знае, че все някъде стои някоя дърта реститутка, която му прибира парите и не му дава фактура. Всичките тия хора сега ще получат пари за Великден. А хората, които са работили 40 години на някаква работа, която не е била доходоносна, в смисъл такъв с голяма заплата и с голяма осигуровка, тия няма да получат нищо. По същия начин беше, може би и сега, аз не съм се интересувал, защото моите родители си отидоха и не съм се интересувал дали продължава да е така, но по същия начин беше и с тия там, които даваха пари за енергийни. Аз си спомням, нашите родители не получаваха, защото пенсиите им беха с няколко лева отгоре над минимума.
Затова в България трябва да се въведе система с линия на бедност, обаче не тая линия на бедност, която сега в момента, а една по-голяма линия на бедност, да речеме минимум 8 да се преизчисли и примерно да бъде от порядъка на 800-900 лева. И всеки един, който има доходи под тия, да може да кандидатства за тия помощи. А не да се дават така на някой. Ако ще се дават коледни подаръци и великденски подаръци, трябва да бъдат за всички. За всички деца, за всички пенсионери, за всеки, който е според самия повод. Ако трябва на празника на детето, ще даваме на всички деца. Защото в България дори детските не се дават на всички. Нещо, което би трябвало да е регламентирано със закон и да се дава на всеко едно дете, независимо от статуса на неговите родители. Както се прави в повечето държави. Страшно съм бесен, гледайки цялата тая тъпотия в парламента. Интересното е, че в тая тъпотия се включват и хора, които съм уважавал и които съм имал някакви такива добро мнение за тях. И те влизат до всичката тази предизборна тъпанарщина. Само и само, за да може някой да се изтъкне, че е направил повече от другия. А иначе е много лесно да се направи. Направете си социалния минимум там или лента на бедност или как щете го наречете. Всеки един човек да може да кандидатства, ако е с по-малки доходи. Но той трябва да ги докаже. Защото в България много неща са фалшиви. Хора получават пари, а имат в същото време доходи, които не са регламентирани. Работят в силата икономика и това нещо трябва да бъде изчистено. Като искаш пари, подаваш декларация, че нямаш имоти, че нямаш доходи, че нямаш каквото и да е, от което да получаваш пари. Колко хора подават такива декларации, за да получават нещо насреща? И колко ги проверяват? Такива неща. Сега в момента направихме така, че реститутките ще получат великденски подаръци, а баба Пена на село, която е бачкала в теки 10 от 40 години, няма да получи. Защото нейната пенсия е с 2 лева над лимита. Много съм ядосан. Много съм ядосан на българските политици, защото те за пореден път доказват, че нищо не става от тях. И затова сега на изборите не трябва да се гласува за нито един от тия, които са в сегашния парламент. За нито един. И го разберете, че не гласувате ли, ето това ви чака. Ще ги гледате тия същите всеки ден. Защото независимо от това, че се плюят, независимо от това, че ви говорят глупости и ви омайват, защото те сега ще тръгнат всичките по телевизиите да ви говорят глупости, колко много са добри и колко много са направили за вас, вие не сте го разбрали. Затова всичките аут. Гласувайте за някои малки партии, за който и да е. Изгонете всичкото това нещо. Другия вариант е излезте на улицата. Защото тая България, без това нещо да се измете с голямата метла, с шутове, с ритници, да се хвърли в ковата за боклук, няма да се оправи. Децата ви ще напускат тази държава, вие ще умирате тук сами. И го разберете. И не се сърдете на никой друг и не искайте нищо на готово от държавата. Искайте вашето. Защитавайте си правата, но не от дивана. Излезте там пред Министерския съвет, пред партийния дом. Но вие не го правите. Вие искате някой на готово. Какво чакате? Пак ли да дойдат руснаците? Окей. Да идват тогава. Да идват. Може би ще стане по-добре. Чао. Всичко хубаво желая.